Василев, цигулар. За мен винаги е било мечта да се запозная с вас, да изсвира с вас нещо и вие да пеете, би било най-голямата чест в живота ми. Аз много се вълнувам, затова избрах този начин на посредничество. Но моля ви, ако може нещо заедно да направим. И също в концерт на 17 май в МДК. И може би това, защото аз живея в Лондон, това би било супер точното място, когато ние може да изсвириме нещо и вие да пеете с вашия божествен глас. И мисля, че чувствата се оказаха взаимни. Нека проследим сега и реакцията на мистериозната дама. You are the sunshine of my life. Nobody's got to have you, baby. You are the feelings that I hide. I think you realize there's something maybe. Вече сме в входа на жилищната кооперация на улица Оборище в София, в която на последния етаж живее нашата мистериозна музикална звезда. Разбира се, че тя очаква след малко на вратата й да позвани един телевизионен екип за едно интервю. Това, което не подозира, е, че предстои да стане героиня в море от любов. Как ще реагира на тази новина и на предложението на Васко Василев, предстои да разберете, като останете с нас. Лили Иванова, уважаема госпожо, или просто Лили, вие сте героиня в море от любов. Интервюто, за което ви търсиха от BTV, надявам се, ще се състои все пак. То ще бъде пред камерата на море от любов, защото един мъж е силно увлечен по вас. Има ли още мъже? Има ли още мъже в държавата истински? Има и то какви. Не мога да обещая, че този точно е в държавата, но специално за поканата, с която ни изпраща при вас, той дойде в България. Може ли да видите посланието, което ви изпраща и да много благодаря за това внимание. На мен ми се обадиха от телевизията, но наистина съм изненадана, защото не знаех, че става въпрос точно за това прекрасно предаване. Благодаря още веднъж. Но изненадата е приятна, нали? Да, и този букет е за вас. Да ви поканя в къщи. Наистина ли? Ами няма начин тук да ви държа тогава. Нищо не ни остава, освен да приемем. Благодаря. Предстои да видим след малко кой с какво ни изпраща в дома на Лилия Иванова, но преди това искам да ви благодаря за това, че сте толкова сърдечна, толкова гостоприемна и толкова мила да ни поканите в дома ви. Ами, аз благодаря за всичко това, което ми казахте и обикновено съм такава, когато хората към мен са такива. Носят се какви ли не легенди за респекта, който излъчвате, за това колко е недосегаем вашия дом, вашия личен свят. Моите впечатления са други. Още веднъж благодаря. Аз имам един такъв традиционен въпрос към всички герои в море от любов, преди да видим посланието. Може ли да си говорим на ти? Може, да. С удоволствие. За мен ще бъде чест. Лили, ето кой и с какво ни изпраща при теб. Здравейте, аз съм Васко Василев, цигулар. За мен винаги е било мечта да се запозная с вас, да изсвира с вас нещо и вие да пеете, би било най-голямата чест в живота ми. Аз много се вълнувам, затова избрах този начин на посредничество. Но моля ви, ако може нещо заедно да направим. И също и в концерт на 17 май в МДК. И може би това, защото аз живея в Лондон, това би било супер точното място, когато ние може да изсвириме нещо и вие да пеете с вашия божествен глас. Кой ме смути?
пламенен глас. Той ме гори. Аз съм изненадана, не приятно, а много приятно. Така ли? И съм впечатлена от уважението на един изключителен музикант с световна слава към мене. Това много ме впечатлява. Уважение е много мека дума. Той е пленен и то ще стане ясно след малко, защото всъщност това звънеца ли беше? Да. Позволих си нещо без да те питам, Лили. Понеже Васко Василев е тук един месец преди концерта на 17-ти и той е тук само за едно денонощие, което вече изтича. Позволих си да му дам твоя домашен адрес. И предполагам, че той току-що звънна на вратата заедно с неговата personal assistant Петя, наша близка приятелка на екипа. Ще го пуснеш ли вътре? Ще го пусна. Като е дошъл, няма да го върна. Искам преди да въведем тук Васко Василев сега да чуя какъв е отговора на въпроса. Ще пее ли Лили Иванова на концерта на 17 май в дует с големия цигулар, на който аз много се възхищавам? Аз боготворя и вас, но ще пеете ли, ще пееш ли? Трябва да съм луда, за да откажа. Тъй като не съм, приемам с удоволствие тази покана. И не знам, това е един невероятен момент, щастлив за мен, защото такава покана не съм получавала от никого, до сега поне. И въобще получи. Помисля... Чувствата ви са взаимни. Ако трябва да използваме езика на моралното. Ще помисля, даже в момента започвам така светкавично да мисля коя песен да предложа като музика, но... Васил ще помисли, че не му отваряме. Добре, ще кажа пред него тогава. Нали не ми сърдиш, че му давам? Не. Честно. Не? Добре. Добър ден! Заповядайте. Васко, заповядай на моето място. Аз седях тук до момента. Лили не ми е сърдита, че дадох домашния адрес без да я предупредя. Много ми е приятно да ви запозная и да ти съобщя. Сядайте. Сега аз поради камерите съм нещо като домакиня също, макар че тук домакиня е Лили Иванова. Забравих да ви почерпя с бомбони, но сега съжалявам, че не мога да направя баница, но... защото аз гледах едно предаване, там я видях за първи път, за баницата, но дори да бях предупредена, нямаше да я направя. Не защото не искам, а защото не умея и се дразна да се занимавам с кухненски неща. Но сега мога да ви почерпя с бомбонки. Искам лично да ви благодаря за... Аз и казах още като видях вашето послание. Искам да ви благодаря лично. Впечатлена съм именно от вашето уважение към мен, към моето изкуство, защото сте един изключителен музикант със световна слава. Нещо, което не се среща всеки ден и то между българи. У нас има доста така псевдозвезди с квартална слава, които даже не казват добър ден, защото може да ни падне короната от главата. И затова това страшно ме впечатлява. И аз с удоволствие ще бъда на една сцена с вас. Даже... Аз не губя думите вече. Мислих вече какво можем да направим. Може би... Мисля, че красивата музика от филма "Осъдени души" на Митко Щерев. Това е страхотна песен. Да. Това е моя любима песен, между другото, която аз от малък просто много харесвам. Даже първата песен, която се опитах да свира на китара. Аз имам чувство, че тази песен е писана. Тя е на Митко Щерев, нали? Да, на Митко Щерев. Като че ли е писана за този ден, 17 май 2005, защото сега тя ще бъде изпълнена с симфоничен оркестър на живо, с Лили Иванова, единственият човек, който може да изпее както трябва, в диалог, в музикален диалог с цигулката на Васко Василев. Нямам търпение да чуя резултата от това творческо сватосване и понеже вече започвам да се чувствам излишна, предлагам да продължите този разговор по организацията и репетициите на предстоящия ви дует в наше отсъствие. Първото нещо, което ще направим, като приключим сега снимките, ние да се снимаме. Страхотно. Това ми звучи като взаимна любов. Какво ще кажеш, Васко? Абсолютно. И имаме точка на пресичане в Морел Филов, а вие останете с нас.